Здравейте! Днес ще правим ревю на много известна книга, която напоследък е нашумяла. И мисля, че беше и наскоро издадена на български език, не съм сигурна, затова не мога да казвам със сигурност. Но днес ще правим ревю на Упование. Упование на Пенелопи Дъглас. Аз съвсем наскоро я прочетох, признавам си. Книгата е вау. Наистина е вау. Аз все още съм под напрежение и под пара, защото тази книга за мен беше голям скок между жанровете, защото аз предимно чета фентази, роментази, фантастика и така нататък, докато това си е само романтика. Докато доста романтика 18+ беше. Упование е много ключова дума в книгата, защото цялата история се върти около този израз и то упование е да се надяваш за нещо, да се случи нещо. Поне така го обясняват и го перефразират в книгата. Тук имаме една много красива корица. Тук имаме огледален образ. Както виждате тук долу имаме езеро, имаме планина. Когато обърнем книгата наобратно, имаме мъгла и борове. Заглавието Заглавието и самата корица на нея казват нещо неглижиращо, нещо романтично, нещо мистериозно, нещо много интересно. Тук имаме трима главни герои. Тирнан Дехас се казва нашия най-главен герой. Имаме още един герой, който се казва Джейк Вандерберг. Имаме неговите двама сина, които са Ноа и Кейлъб, които също са Вандерберг. Имаме една героиня, която е много богата, много заможна и нейните родители са много известни. Те са актьори, много известни актьори, но с тях се случва нещо неочаквано. Така и започва самата книга, което кара нашия главен герой да преосмисли целия си живот и това как те са се отнасяли с нея. След което се случва абсолютно голям преврат, който кара събитията да се случат на 360 градуса, да се обърнат. И имаме съвсем друг поглед върху нещата. Първоначално авторката кара у нас да се събужда някакво чувство на апатия, на чувство на, как да го кажа, съчувствие. Някакси първоначално, поне за мен, аз се чувствах доста раздразнена от героинята и бях на път да откажа да чета книгата, но се радвам, че не го направих, защото си заслужаваше напълно. Имаме едни, да кажем, примерно 100 страници, в които действието се случва по-лежерно, след което нещата започват да стават все по-агресивни, по-динамични и не можеш да спреш да четеш. Продължаваш и не можеш да се откажеш, просто много ти харесва. И не спираш да мислиш за това нещо. На мен ми отне 3 дни да я прочета. Тя е, мисля, че около 600-700 страници, не мога да кажа точност. Ето сега ще отворя и ще погледна. Всъщност е 594 страници, плюс авторското, благодарности и така нататък. Отзад на гърба на книгата има линк към профила на Пенелопи Дъглас, който е официалната й страница, където тя е качила на 14 февруари 2022 година, е качила допълнителна глава. Тук става интересно. Има 3
да, 3 допълнителни глави към книгата, които аз изядох абсолютно за няма и 1 час. Макар че са си абсолютно пълноправни глави, както в книгата, макар че е на електронно устройство. Много интересно, много овладяващо, абсолютно неочаквани обрати има. Героите са развити, героите са писани невероятно. Просто трябва да имаш абсолютно... Не трябва да имаш никакво въображение, за да можеш за да не си ги представиш, така да се каже. Но просто ви казвам, хора, тази книга трябва да бъде прочетена. Особено за всички спайси, така да се каже, любители и колекционери. Историята... Единственото нещо, което ме издразни всъщност в историята, беше 4-те букви накрая с болднат шрифт, който гласеше край. Това беше единственото нещо, което много ме ядоса. И бях като, как може това да е сингъл книга, като... Не трябва да е сингъл, в смисъл не, трябва да има продължение. Но си остава сингъл и си е история, а не роман, не поредица. Но просто е нещо, което кара хората да са в абсолютен шок. Аз докато четях, казвам ви хора, докато четях тази книга, имаше моменти, в които бях мамка му и други моменти, в които бях Боже, какво се случва? Или пък други моменти, които бях не мога повече, просто не го осъзнавам, стига, чакай, по-бавно. Но, да, давам на тази книга 6 от 5, защото е уникална. Много ме впечатли, надявам се и вас да впечатли и просто ви казвам, прочетете я. Абсолютно, прочетете я.